Тутраканската публика нарече шедьовър филма на военния телевизионен канал «Тутраканската епопея» и го определи като изключително въздействащ и силно емоционален. Премиерата на четвъртата част на документалната поредица за Първата световна война «Помни войната 1915-1918» се състоя в амфитеатъра в Крайдуновския град. Великолепни! Радвам се, че най-после се направи нещо за популяризирането на този момент от нашата история. Благодаря ви за труда, който сте положили. Аз съм тутраканец и се радвам, че това се случва и в Тутракан. И че може да се гордеем и с всичко това, което видяхме. И сме българи и да продължаваме българщината. Мисля, че това е едно изключително благородно дело, с което сте се захванали и което ви гарантира успех и повсеместно одобрение от зрителите. Очарована съм от това, което сте направили и се радвам, че сте млада и сте могли да направите толкова много материали. Браво, целувам. Много ви благодарим. В парка на Тутракан, на брега на Дунава, бе прожектирана и третата част на документалната продукция «Леринската операция и Каймак Чалан», която също докосна сърцата на публиката. На прожекцията присъстваха кметът на града доктор Димитър Стефанов, заместник кметовете на общината, директора на исторически музей Тутракан Петър Бойчев, който е и участник в третия епизод, и сценариста, историк Радослав Симеонов, главен експерт в отдел военни паметници и военно-патриотично възпитание в Министерството на отбраната. Аз мисля, че филма беше въздействащ, след като и да ме самия ми въздейства. И някакси той направи по-близки до нашето възприятие онези събития и онази съдбовна есен на 1916 година, когато българският войник изуми света. Аз, честно да си кажа, съм изненадан от това, че ви сте направили един такъв шедьовър. Това е първото, което искам да ви кажа и да ви поздравя. Самите тутраканци така за пръв път така влязаха в същността, в дълбочината на ентусиазма на войниците, в самата битка, на героизма, на глобалността, която показват кадрите. Мога да кажа, че си е получил един страхотен филм и именно тук е моята възможност да благодаря специално на вас, на целия екип, за това, че сте се постарали да по автентичен начин да покажете една битка, която е била ключова по време на Първата световна война и да се покаже героизма на нашите български войни. В знак на признателност за положения труд и увековечаването на българската бойна слава, кметът на община Тутракан доктор Стефанов удостои Мария Цветкова, режисьор и сценарист на документалната лента с паметна значка «Тутраканска епопея», емитирана по случай 100 годишната от епичната битка. Какво по-вълнуващо от това да развълнуваш тутраканци, когато разкажеш за техните предци? Изключително съм доволна от прожекцията, много топлосърдечно бяхме посрещнати. Благодаря много още веднъж на екипа в лицето на колегите, операторите, на сценариста Радо Симеонов, на Петър Бойчев, директора на Историческия музей, които са основните разказвачи в епизода за Тутраканската епопея. Щастлива съм, че направихме премиерата точно тук в сърцето на Южна Добруджа, в Тутракан. Според автора на филмовата поредица Мария Цветкова, отличителният знак е признание за професионалната работа на целия екип.